Със сигурност марката BMW е окупирала първите три места, вече е ясен третия. Сега ще разберем съвсем скоро и разпределението на първите две места. Иван Гросев в дясно. Емилиан Енче в ляво. И така, 1-0 за Иван Гросев, 10.370, много близо до най-доброто му време в именно този клас. 228 терминална и 1.73-60 фута.